А? Къде го рангира? Тук минават. Ще снимам бочката. Бочка! Снимам та! Бочка, снимам! Бочка! Бочка! Снимам! Ма къде е бочката, бе? Къде ти е Сараяна, бе? Ела, бе, нещастник! На Сараяна, бе, на Сараяна, къде си? Бочка! Къде се качи, бе? Зей! Бочка! Сараяна! Ей, бочка! Хайде, бочка! Хайде, бочка! Къде ти е Сараяна, бе, бочка? Къде ти е Сараяна? Аз никога не съм казал, че съм се качил, бе! Аз не съм се качил, ма той къде, бе? Дай снимки! Ма дай снимки, бе! Въртолета! Въртолета! Бочка! Бочка! Въртолета ти пратя ли? Бочка, да ти пратя ли въртолет, бе? Имаш, бе! Я вари пак снимай, че снимките нещо не са чисти, вари пак снимай! Вари снимай, бе, нещастник, вари снимай! От другата не страна ще минеш ти, на майка си путката ще минеш! На тебе в нещастник, али бе! Гледай, шорт се дойде от тук, а тебе в цървува, бе! Аз ли под Сараяна, под, а не на, под! Аре бе, нещастник, къде ти е Сараяна? Снима ли го, бе? Снима ли го, бе? Я вари, пак го снимай, бе! Вари, бе! Ало, Филипе! Филипе, къде си? Машматката ти е! Първет! Той беше крил. Али бе, бачка, вари, снимай една снимка, бе! Бабе, Райкин, че беше крил. Вари, снимай една снимка, бе! Вари, вари! Вари да прави една снимка, бе! Вари да покажеш на децата къде се качал. Покажа майка.